Здравейте, фентази маняци! Здравейте, фенове на Премьер Лиг! Аз съм Диан Трифонов и отново ви благодаря, че сте избрали да бъдете с поредния подкаст на лигите FPL BG и 042 Зарата. Сезона набира скорост. Вече топ отборите почват цикъл сряда, там четвъртък, събота, неделя. Дали са набрали скорост и как виждат шести кръг от фентази гледна точка на Висшата английска лига, съм поканил хора, които доста време... Гурто го видяхме миналата седмица, ама Милко от доста време. Милко Йовчев от доста време не се е явявал. Здравей, Милко. Здравейте, момчета. С Като нас да е... забравим, че Жоао Педро ни предложи това, нали? Той за това. След това предложение бива кикнат от това. Жоао вкара и Милко е в подкаста, нали? Трябва Да, всичко да е как се трябва. Чувате гласа и виждате Николай Ангел Димитров, усмихнат, горото в форма, в кондиция, след кръг, в който играл Wildcard. Доволен ли си, Горо? Айде, почваме с тебе. Кажи как... Вече съм доволен само от това, че съм в играта. Докато съм в играта, съм щастлив. Нещата са много зле последните два, сега и трети сезон, така че се радвам на самата игра. Точки няма. Както казват, точки няма. Горо, не приказвай така. Аз днес погледнах класирането. Аз и ти сме гръб до гръб. Под нас е един човек, който всяка година се намира в топ 5, топ 10 на Зарата. Миналата година го кръстих с прякора хлебарката. Той е зад нас, разбираш ли? Аз имам Христо първокласничка, Демерджиев е той зад има нас. едногодишно, няма една годинка детенцето му. Така че човекът е много сериозен, помага на жена си. Нормално е да се разсея, но знаем, че той е много силен играч и това класиране на Демерджиев Дирджиев няма да се запази. Очаквам пробив декември месец, така мощен напред. Милко, ти с колко си? 3-4 деца и 3-4 кучета и около светски пътешествия ли ще оправдаем класирането, което се намира в момента? 4 милиона 826 хиляди 499 място. Сега точно си го гледах. Чук! Страхотно. И така, между другото, сега това класиране на този етап явно съм някакъв страшен стоик. По никакъв начин не ми разваля удоволствието от играта. Такъв търся си някакви схеми, планера си включвам, няма паника, имам 3-4 варианта. Кефа от играта е на първо място, така че се тая за класирането. Добре, това е много така хубаво с положително. Според мен е 100% е така, тъй като сме все още шести кръг и далече е това и ти си наясно, че много често сме казвали, сега ще го повторим, тази игра е маратон, не е спринт, не е нещо, така че ето Милко почва леко, с горото също почваме леко, по-сме тежки, по-бавно бягаме, ще стигнем накрая. Важно, кой ще стигне най-далеко. Всеки един наш подкаст бива качен в YouTube канала ни. То не е само подкаст, всяко съдържание, което правим. FPL.BG, който не се е абонирал, може да го направи с камбанката горе вдясно и ще получавате веднага съдържанието. Благодарим на всички, които са го направили. Някой абонира децата си. Който искате, абонирайте, давайте. Нека да има сабскрайбър, както се казва, и да растем като група и в YouTube, във всички социални медии там. Фейсбук и работи. Не знам, Горо, ти гледал ли си колко сме в момента в FPL.BG в Фейсбук? Като почне играта, нали, ограничаваме тези неща и се съсредоточаваме върху играта. И който участва активно в постовете, които пускаме. Да. Така, преди сезона наблегнахме на реклама, на разпространяване на страницата. Сега, колкото сме толкова, мисля, че 2000 и малко сме, 2400 нещо. Да. Гоним 2500 и после 3. Той Стефан там, бутилките, не знам, ако така... Вярно. Как ма подсети? Стефан, да, трябва да не стане, че сме мошенници. Най-накрая аз ще стана мошенник.
от тия сглобки и работи тук покрай FPL-BG. Родопа.com. Почваме с най-новия наш благодетел от този сезон. Родопа.com осигуряват тази хубава кошница, която виждате в ляво. Георги, участник в предишния подкаст, победител за месец август, каза, че много вкусно, 2 кг екостур с такива работи, дъски и така нататък. Гуртом потекаха лигите само като го разправяш човека. Но много хубава награда. Евала, благодарим на Родопа.com, както и на всички, които след малко ще покажа. Natural Technologies също за поредна година, не знам горе коя са, трета, четвърта. Редовни са, трети сезон, мисля, че сме Да. с технологиите. Да, Natural Technologies, страхотни оцети, горчица с различни вкусове. Аз ги засичам по мрежата в големите хранителни магазини, също ги има, така че който не може да ги спечели, като мен, ги гледа по рафтовете и ги купува. Max Computers също за поредна година ни помагат тази година с четец за книги. Виждате, така горе-долу ще изглежда. Та още ще да прави по-хубава. Така... Само да кажем, че Да. човека, който дава наградата, собственика на Max Computers, каза, че много активно играе за нея. Аха. Защото няма и играе активно. Няма да е подарък, да знаете. Трябва битка. Трябва битка, да. Баткике, много поздрави на Баткике да пратим. Така, Моторола, няма така бързичко да ги минем. Моторола помагат ни за поредна година. Тук имаме слушалки, мисля, че са 3 чифта слушалки, такива безжични. Другите са само такива по-големи, много са красиви. Надявам се да мога да спечеля нещо тази година. Моторола също осигуриха този бейби фон на първото бебе в момента, в който го обявихме. Виктор Врачев, от жена му свърши работата и Милко, ти вече се учил, то няма какво, даже да не мога да съжаляваш. Да. Ние на третото вече не ползват хората бебефони. Да, предполагам. Вече ми се гледат. Те са ми се гледат, да. Ето Виктор Врачев, един от водещите в Диема. Рокс Винари, село Винарово, бутикова винарна, много близо до Стара Загора. Ето Анатолий Троев, миналата седмица така обещах, че ще го покажа. Толи Троев, самия той ми каза, че Дидо не е така мътно виното, много си е чисто, просто беше в хладилника. Аз му казах, че Анатолий знам как изглежда виното, доста често го консумирам, наистина страхотно вино от Рокси Винари. Ако някой се интересува и не може по някакъв начин да се свържи с тях, мисля, че може да се поръчате, ще ви пратят боксове, работи, супер са нещата на тази винарна. Вчера доста награди тук на мероприятията, които стават туристиада, или как беше в Стара Загора, който се прави преди няколко месеца. Фенстейдж, и тук имах снимка, другия път ще я покажа. Чакай, Айде. Какво имам тук? Аз виждам ли си? Дай Много обличам, защото ще завра. Да. Това ми е подарък от Лъчо изненада, защото не успях да си избера дизайн, имаше много опции. И ето виж какво пише тук. Two time winner of 042 Зарафа. Бро. Ники, само аз и ти можем да си позволим. Чакай да не изпуснем някой. Възможно е, да. Дончев не има. Не. Че ето, Милко ви показа нагледно какво правят Фенстейдж. Благодарим им. Също и на Лъчо Левтеров, който ни помага с връзката с Фенстейдж. Страхотна. Виждате каква награда е получил Милко Йовчев. Хаштаг студио, място на което Милко се чувства вече като у дома си, няколко пъти консумира, говори, радва се. Тематични партията във Варна, в Бургас мисля, че продължава също да го има. Осигуряват билети за техни мероприятия в Хаштаг студио. Мисля, че наскоро и обновиха и менюто си. Следа ги във Фейсбук така отблизо. Весело парти, това е компания, която прави страхотни ядки, правят по специален начин на изпичане. Виждате телефон за контакти, може да им поръчвате. Цони Златев да му благодарим. Цони тази седмица прати на Тао, ама Тао не е тук. Тао ще да покаже, както ти показа, Тао ще да покаже как изглеждат ядките. Ядки от Весело парти.
Wild Art на нас поне ни подаряват и ни дават по един така плакет за призорите, иначе самата компания се занимава с персонализиране на различни подаръци, тениски, чаши с печат от ново поколение, много така също сериозна компания. И така част от последните наши така приятели са sportscard.bg от тази година. Те не съм взел тази моя карта, но я виждате по средата, горе-долу как изглежда. Това е така FIFA карта с много така специален подарък за... Пък и може за базик да се направи. Аз, примерно, не знам, Милко, дали ти е попадало. Бяха направили един скетч с Кайл Уокър и футболистите на Мансити. Нали, той е така по-докачлив на тема бързина и така нататък. Бяха му сложили някакво сорта на 72 или нещо такова като оценка. Той само гледа, хвърли го там в коша, разсърди се. Не съм го гледал. И Кевин Де Бройн е такъв, нали? Така че може да използвате и за базик, особено на FIFA маняци. Така много според мен ще го оценят. Фенкома на Арсенал в България също за поредна година осигурява някаква книга или нещо друго. В тази година е книгата, не знам какво се случва, Треска за футбол на Ник Хорби. Много хубава книга, тя не е само за Арсенал, а за английския футбол, така че който му е интересно, може да си я намери. Иначе не знам кой се е пуснал микрофона, нека го спре. Горото, добре. Fantasy Football Box са последния благодетел към настоящия момент. Те осигуряват по една фентази така мистери кутия някой отбор. Всяка седмица те показват във Фейсбук профила си различни тениски, как изглеждат, страхотно качество. Човека отпаднал с най-много точки в един кръг ще получи такава футбол. Не отпаднал Да, точно така, отпаднал с най-много точки. Не така беше, Горо. Чакай, че толкова награди почвам да ги забравям. Футбол Fantasy Box, да, точно така. Човека отпаднал с най-много точки в един кръг. Отпадналите от Game Week 5 са тези 11 човека. За съжаление има доста хубави играчи. Тук е Марио Симеонов, Любо Шишков, Минко Михнев, Бат Минко, много силен състезател също. Съжалявам за тези 11 човека, но за тях съдън дет приключи за тази година. Ще се видим до година, както се казва. Сега, класирането в залата, няма да ги минавам, нали, Милко, ние сме назад, няма какво толкова да... Тук, когато... Няма време до 9-та страница. Каза първите трима и... Ама сега, ето примерно Васил Георгиев е 10-ти, може да иска да се чуи, че е 10-ти. Иван Господинов, също пожарникар от ОПАН на 6-то място, месечното класиране за септември. Ето, Живко Стойков, Виктор Велинов. Хубаво са класирането, всеки може да си ги види естествено. Няма да им отделяме Не, това е толкова яко наистина. Аз не знам от кога не съм влизал в такива топ 10. Евала, преди като си правях топ класиранията, чаках в някой подкаст да ме споменат и като си чуех името, много така се кефех, ама сега като ме няма... Да, и аз бях същото. И аз така бях. Същото си спомням. 10-то място за месец септември Паулина Ангелова с отбор Дин Видин, много поздравен Полина, а Анатолий Троев е 5-то място в Зарата, благодарение на виното е 5-то място в Зарата overall класиране. Към настоящия момент Димо Димов, който води... С 55 точки червена стрелка. 52 смятай. Браво, момчета. Димо, който води е overall рейтинг 1200, така че добре са нещата. Голд лигата на Зарата. Сега, Голд лигата на Зарата, знаете, или по-скоро сте чували, има една голяма така месечна награда, която е на лотариен принцип. Миналия месец, август месец, се спечели Ивайло Дончев. Бяха 2 билета за мача на надеждата на Стилян Петров. Ивайло беше в Чикаго, предостави ги. Така не съм качил снимката от другия път. Нещо. Другия път ще го направя. Сега,
към настоящия момент Борислав Ламбов води в Голд лигата, втория е Влади Симеонов, третия Костадин Иванов. Милко Йовчев много добре знае това име, Костадин Иванов, с отбор Милан, побеждава го. За месечното класиране Петър Мишев води, Виктор Велинов и трето място Лилка схемата с отбор FPL BG Minions. Много поздрави също на Лилка. А сега ще покажа класирането на FPL BG и след това ще изтеглим на лотариен принцип отново победителя, или как да го кажа, то не е победителя ми, човека, който има късмета да получи награда за месец септември, която ще е тениска на любимия му отбор. Сега, да не затрудни много. Да, дано да не затрудни много. Желанието ни е поне да е на английския отбор, за да може, нали, все пак говорим за английско фентези. Да. В FPL BG ще кажа човек, който на първо място Павел Димов е 324 в света, Стефан Стоянов е на 2200 място и Николай Михайлов е на 3000 място. Това са хора, които не са в зарата и нека ги поканим до година да се сравняват с нас. Ивета Иванова води в FPL BG за септември с 167 точки. Така, спирам този шер. Сега ще ви пусна. Да видим дали ще може да го видите. Сега в момента нищо не виждате, нали така? Да. Така, отварям ви следното. Да, това е списък. Виждате ли го или не? Да. Това е списък с членовете, не членовете, ами хората с Gold пакет 0.42 зарата. Сега ги маркирам всичките. Които автоматично са членове на FPL BG. Точно така. В фен-клуба и автоматично ги моля, който не си изпратил декларацията, заявлението за членство, пратил съм на почта, да си провери. Тук до 5-6 дена ще пратя още една напомнянка, да ми изпрати подписана и попълнена. Добре, браво, Горо. Много на място така, без реклами. И виждате тук нашето колело на късмета. Така. Ще се опитам да копирам всички тук, ама явно няма да се получат нещата. Не, копирах ги, добре. Завъртам колелото на късмета. Кой ще натиска? То само се спира, аз нищо не натискам. И сега ще изпише победителя. Кирил Петров е победителя за месец септември в Голд лигата и ще получи, така ще се свържем с него и ще каже каква тениска желая, за да му я поръчаме и да му я изпратим. След това ще очакваме, нали, обратна връзка с него. Захари хубав коментар написа. Какво написа? Рекламите в FPL BG са по-дълги от набити. Да, така е, наистина. Сега продължаваме по сценарий, който включва следното. Ще продължим с въпросите, които имат. А след това вече се върнем към презентация, за да не пускам 2-3 пъти пак да сменяме екрани. Така, почваме с въпроса на Тихомир Иванов, който аз ще го задавам към Милко Йовчев, защото става дума за неговия любимец Педро. С кого трябва да заменим Педро от Брайтън, но тук ловката е, че говорим за същите пари. Той падна вече. Тоест, ако съвсем няма нито 0-1 в банката, за 5-4 единствената опция, която аз бих му предложил, е Арчер и да си инвестира парите някъде другаде. Нищо друго няма, което може, според мен, за 5-4 да се вземе прилично като нападател. Добре. Ако има 0-1-2 в банката, може да си вземе Едуард, примерно. Или Морис и да го пробва на двойния кръг. За двойния кръг. Добре. Горо, Илян Александров, ще го поздравим отново, Илян. После отдясно го махнахме, говори за Джаксън от снимката. Какво правим с останалите звезди? Сака, Стърлинг, Бемо, Луис Диас и Фолдън. Кой от тях е за махане и за кой? Да ги прочита пак. Сака, Стърлинг, Бемо, Луис Диас и Фолдън. Кой от тях е за махане? Ако кажеш
че е замахане, някой му да каже, че не е. И, От тия. м- много е сложно сега. Фолдън и Луис Диас са на някаква ротация, която не мога да я фанем. Само аз имат проблеми с контузии. Фолдън според мен е добре да си го задържи. Нещо, Алварес му взима точките. Фолдън се върти покрай така, головите асистенциите, ама не участва активно. Алварес обира всички точки. Луис Диас, според мен е най-типичното ляво крило в Ливърпул е най-сигурният титуляр, но пък и там са много. И Дарвин може, много пъти сме го коментирали и Джота, бих го оставил и него. Бемо все още са един матч пропуснал да върне точки, да го разкарваш. Малко тъпо звучи, хората даже мислят да го взимат. Не си барай халфата линия, добре ти звучи. Стърлинг има още 2 мача и не го махни. Ама сега този кръг да го махаш, не знам защо. Добре. Кой остана? Сака. За Сака казах. Сака какво? Той вчера вкара гол. И асистенция, май. Да. Само да кажа, че докато си говорим, Жоал Педро вкара гол, така че... И от Дуспа, май. Да, от Дуспа, но... Добре. Милко, въпросът на нас, Мишев. Ако бяхте на Уайлд, кои биха били трите ви избора в защита? В момента си на Уайлд, тримата човека, които... Защото трима с петима защитници. Вероятно иска да каже трима титуляри. Да. За титулярите. Ами не, значи не съм в смисъл, ако трябва да кажа трима, ще ми е трудно, защото аз мисля, че Стопинян и Удоджи не са за махане, но те имат трудни мачове. И поне 4 защитници, които да може да покриват кофти мачовете на Удоджи е Стопинян. Значи един задължително е Кеш, който бих взел на Wildcard. Другите са Стопинян и Удоджи. Един Кабор е много ефтин, защото ще има двоен кръг освен това. И последния, който бих взел, може би бил Гвардиол. Защото при Пеп, ако Гвардиол не ти играе, то поне най-вероятно няма да влезе. Да. Много малко вероятно е да влезе, а пък има и такъв потенциал. Според мен подава нещо асистенции. Тая контузия на Джон Стоунс май идва доста дълга. И Кайл Уокър си прави мач след мач. Какво мислиш там? Кайл Уокър? Кайл Уокър, нали, той май тук що преподписа договор. Няколко пъти предните сезони гледам Гвардиола ги котка колкото подпишат договора и след като подпишат моментално ги вкарва на ротация. Това няколко пъти съм го наблюдавал и с Бернардо Силва беше така и с кой още беше някой от предните сезони. И затова ме е страх да посягам на Уокър. Ама да, може би това тия, които изборих. Знаеш още един има интересна хубава програма и е титуляр следващите матчове на добра цена. Дало според мен, защото аз бих го просто. Той, когато играеше миналия сезон, винаги беше в бонуса. Защо бягаш от Нюкасъл или просто така ги изпусна неволно? Много интересно сега тия няколко дни се скъсах да си правя драфтове за следващите кръгове и въобще никой от Нюкасъл не посягам. Не знам, нещо нямам доверие този сезон. Даже не е умишлено, да знам, не ми харесват. Много ми е скъп Трипиер, а другите нямат атакуващ потенциал, пък аз не обичам да играя с защитници, дето нямат атакуващ потенциал. Крочи беше на лайот миналия кръг. Сега една изненада да ви кажа на двамата. След малко ще покажа вашите отбори на хората и ще ви питам защо на Аджаба имате толкова точки, а нямате повече. Аз съм лесен. Вие ме разубедихте да запазя на Нюкасъл играчите. Сега смисъл, сега ако си на Wildcard, би ли променил нещо от Wildcard, който направи и в защита имаш Кешо, Доджи, Чилуел, Естопинян и Бел, това ли са хората или някой би променил от тях? Аз не взех Ботман, защото ще да ми е пейка предния кръг. И затова не го взех. Той беше, както и ти се съобрази, че щеше да пада, обаче задържа и си викам сега, един гол ще им вкарат и пак ще тръгне надолу и реших да не го взимам. Взех си Бел, който евентуално да ползвам в двойния кръг. Да.
А, и може би грешката ми, най-голямата грешка е, че но то как да го усетиш? Алварес пътува, игра мачове за националите надалече. Даже и Гвардиола потвърди, че се е чувствал зле, като се е Чакай върнал. сега, сега за защитата говорим. Сега после ще ти покажа отбора и ще кажеш, сега аз не съм го показал още. Добре, окей. Добре. Чилуел, би ли го взел в момента пак? За него какво каза? За защитата само говорим, ако трябва да говорим. Само за защита. Покажи ми отбора да говорим сега. Какво да говорим на сляпо? Защото нещо. Ники говори, че в момента в чата ме досва, защото говоря за предния кръг Wildcard, не сега. Ботман имал 90 минути. Преди предния кръг нямаше 90 минути. Нямаше, да. Така е. Не е чул въпрос. Добре. Дай Кирил Костов да видим сега. Този Авони не спира да носи точки. Много е нахален и здравеняк. Мислите ли, че е с фентази потенциал? Или очаквате да почне да бланка? Ти казваш да. И той има на гърба си нападатели, но е основната девятка, 70 минути си прави. Като не върви мача, там го сменят. Но има потенциал. Титуляр е. Но аз като им видях, те там правят адски много трансфери. И като им видях състава предния кръг, направо бих ги заложил срещу тях. Той беше пуснал съвсем нов състав. И мача си миришеше на издънка. Един сега не мога как кой акаунт беше в Фейса, качва дълбочината на съставите. Сигурно сте попадали така визуализиране на всяка една позиция, колко човека имате. Да. Единствено състава на Нотингам имаше по 3 човека на всяка позиция. Много са. 3 човека. Милко за Авони, какво ще кажеш ти? Той юноша, не знам дали юноша, но ваш човек е, да. Да. Аз го харесвам. Аз миналата година в Фентим ми донесе много точки накрая. Обаче има по-симпатични опции на този етап за мен. Той е малко тип Кейн, в смисъл дава ти един ретърн на матч, но е стабилно за тия пари. Не е толкова ефтин, не е чак толкова ефтин. 6,6 е вече, ти още малко като дадеш 0,2 отгоре и взимаш Алварес, който е... Има други варианти. Пък и хафовете са много също така... Трудно е. Не ми влиза в сметките на този етап. Методи Властанов, какво мислите за Доку? 0,8 притежание. При многото контузии в Сити добра алтернатива на Алварес. Защо пък на Алварес? Аз като го гледам, май по-силна не съм преди да Премиер Лиг и преди мачовете за Сити, не съм го наблюдавал, но така в Сити ми прави впечатление, че по-добре се чувства от лявата страна. Да. Там Грилиш беше контузен, но е подновил тренировки, така че Доку бих внимавал с него. Грилиш е подновил тренировки. Много е рисково, ще го трепериш всеки път дали ще играе. И по принцип обикновено за атакуващите си играчи Гвардиола в повече случаи не ги пуска директно веднага са титуляри всеки матч. Момчето е много остър. Аз го помня още от едно световно или европейско в Белгия игра. Интересен футболист. Струва си, може би, ако ти се рискува за диференшъл, нещо така, да ти е диференшъл в отбора, що не? Може. Сега Емил Георгиев тук въпрос ли задава, хвали ли са? Здравейте, в един от предните подкасти бях задал въпрос за Word Prowse. Въпреки отговора тогава си го взех и не съжалявам. Виждаш ли? Значи трябва да кажем на хората, че това какво казва Милко, Гурото, или Тао особено, Мила. Само Мила да слушат. Да, аз или там, който казва, вие чувате нашето мнение. Или така, вие си го преценяте, най-накрая си правите, ето, Емил е чул и е взел правилното решение. Благодарение на нас. Значи, ние сме казали, че не трябва, че той си го е взел. Ето, пак, Браво. WordPress и много е доволен. Браво на него. Сега той има въпрос за Нюкасъл, но този въпрос ще го задам, ще отделим малко по-натам. 1-2 слайда имам за Нюкасъл, да си кажете и мнението с оглед така на добрата програма и това, че игра Чемпионска лига. Той ще изчакаш, ще чуваш после отговора на въпросите за каква ротация очаквате в Нюкасъл. Ще кажем каква ротация очакваме в Нюкасъл. Така, Никола Гавровски. Никола Гавровски задава един така според вас, кои играчи са задължителни, съдейки от видяното до сега през сезона. Горо, ти
Предполагам, че кажеш Халанд и Алварес. За нападателите. Кои играч не е конкретизирал? Според мен говори като цяло за... Не, Алварес е някакъв бък в момента. Той от всяко докосване на топката носи точка. Той е супер много оверперформа в момента. Това също показва, нали, че има качества, защото някой пък им създават положение и нищо не могат да направят. Но трябва да са кротни малко. Трябва да са кротни да видим кога. Добре. Иначе, кой ми прави впечатление? Бемо си изкърти. Беше си още преди сезона казахме, Дуспи, нападател, out of position, направи си точките. Лесна игра. Няма какво да го мислиш толкова. Взимаш го, слагаш го там, носи точките. Да. Добре. Брайтън си шерват там точките. Много трудно. Казахме, че има ротация. Ето станаха ротациите. Не можахме да фанем на Стопинян точки. Те. Ти, Йовчев, нещо така замисли се, искаш да сетиш за някой, който ти е задължително, не може да го измислиш. Искам да кажа Салах, обаче не съм Не много може да убеден. кажеш това. Добре. Да, мисля, че може да се играе без Салах. Добре, 96% Халанд е сложен там и това е. да, за Халанд е ясно. Аз мислех, че няколко човека трябва да изборим. И просто... Не, той има предвид, Гурто има предвид, че при положение, че Халанд ще е капитан в почти 100% от случаите, няма смисъл да слагаш Салах, да се взимаш от бюджета. Това има предвид. Може би. Не, то знаеш какво е интересно с Салах. Аз много съм мислил по тази тема и сме водили спорове в чата и така нататък. Салах за момента ти дава възможност да направиш 7 силни атакуващи играча и 3 силни защитници. За друго не стигат парите. Ако си без Салах, можеш да направиш 15 силни играча. Ама ти играеш с 11, така или иначе. Така че не е чак така загуба на бюджет това, че има Салах, според мен. В смисъл, аз имам Салах, в момента имам Бруно, имам Холанд, имам пари за Алварес, имам пари за... имам Мадисън. Сака го нямам. Ето, там, нали, примерно жертвах Сака, примерно. Ама аз така не, че Сака нещо, не знам, защо не го харесвам. Гурото има и Сака, има и Мадисън, и Салах. Имам и там и милион и половина в банката, даже още мога да... И аз имам, аз имам Алварес, сега се чудя, защото това ме е... Майде дай отборите, ще коментирам. Добре. Сега, Борис Димитров. Прочвам прочита така въпроса, ще му кажа две думи. Здравейте, момчето, не е въпрос, поздравявани. И сина му също ни поздравява, който е на 5 годинки, но вече има отбор и е луд фен на играта. Значи, очакваме го на подкаст, очакваме да стане член на фен-клуба и така. И 5 годинки, значи след 5 години може да почва да бъде вече и в панела тук, да води, да няма проблеми. Йоанчо някъде там почна. Да, супер. Браво на сина на Борис Димитров. Въпросът му е какво стана с идеята за предаване за фентазито по DM-ти? Мисля, че в доста популярни телевизии, сайтове почнаха да говорят за фентази и мисля, че доста така популяризират играта. Явно не си попаднал. Потърси, с портал правят, правят. Той пита, може би очаква в DM-а, както има предаване след кръга, говорят. Той Милко следи така изкъсо лигата на джентълмените. Боби спря да говори за фентази или? Не, аз даже днеска се хванах да му напиша нещо, му кажа, че има много хора, които разбират от фентази. Може, ако има нужда от помощ, да му помогнем с... Егото май му е прекалено голямо да го приеме. Не, сега аз си му казах прав текст, че материал, който прави в Лигата на джентълмените, според мен на много добро ниво. И в фентази, но фентазито му не отговаря на това. В смисъл, то няма... липсва му базово разбиране как се играе тази игра. И аз разбирам, то като си задълбал толкова много в футбола и си малко повече на възраст, когато трябва на различна логика да вкараш, защото тази игра има различна логика от футболната, нали? Да имаш, да нямаш дефанзивни халфове, да играеш само с бекове. Това предполагам, че те побърква, ако си човек, който задълбава в анализи, тактика и така нататък. Така да, ако иска помощ, винаги може да му помогнем. Аз мисля, че фентазито е много важно нещо за въобще футболната общност
Мисля, че супер много английската висша лига си натрупала фенове през годините, благодарение на фентазито. Аз познавам десетки хора, които заради фентазито предпочитат Лутън Уест Хем вместо Барселона Реал Мадрид дори. Айде, Реал Мадрид е малко пресилено, ама Барселона Севилия никога няма да гледаш, ще си пуснеш Лутън, защото имаш Каборе и няма Барселона не да е те мисля, че Реал Мадрид е преселена. Да. Аз съм фен на Барселона, но така, Както и искам да аз, кажа, че както и Гурото. Така че разбираме те, не се притеснявай. много хора гледат, така да се каже, но много хора гледат английската висша лига и задълбочават познанията си заради фентазито. И едното Да. помага на другото. И това, ако се осъзнае в някакъв момент, според мен телевизиите ще започнат да правят за Ами те, фентази. те, те си правят и в BTV им попадна, говорят, коментират. А, Абе, може би в смисъл, то не е Борис пита, нали специализиран за да имаш пред подкаст. отделно предаване да се говори един час за Не, те са предстоящия пак кръг и за нещо такова. подкасти, тип подкасти са пак, отделно както прави Бой Борисов с Лигата на Да, джентълмените. да. Но не са вкарани в телевизиите. Мисля, че не е доста малък в момента аудиторията в България. 25 000 акаунта само днеска, мисля, че в чата ги изкараха момчетата. Има на къде да се развиваме. Ако станем 100 000, може пък и телевизиите да обърнат внимание. Аз 25 хиляди е много сериозна цифра, според мен. Аз въобще не Ами мисля, че е няма, малко. знаеш, някои имат по един-два отбора, три, като Станислав. аз ще да като Станислав. Това му го връщаш за където Брайтън победи Манчестър много трафик. Да, добре, че не се хванахме на пас, направо ще да ме вкара под... За да завърша темата, само да кажа, че точно това, което ти казваш за 25 хиляди, обаче в същото време пък Милко акцентира в това, че Боби се опитва да прави някакъв. Тоест Боби Борисов, като опитен така журналист, така нататък, той усеща на къде духа вятъра. И му е ясно, че това е, как да го кажа, ниша, която ще се продължи да се разраства. Тоест той се опитва да направи някакво съдържание, което хората да го гледат, нали? Защото има хора, които да го гледат. Въпросът при него е съдържанието. Според мен той много си обича английския футбол и това вече е част от Премиер Лиг и той няма как да не му обърне внимание. 100% обича английския футбол. Тази седмица, че вчера беше, направи нали, Лигата на джентълмените епизод. 1 час и нещо беше и половина за Манчестър Юнайтед само се говори. Разбираш ли? Така че ти като фен може си го пуснеш. 1 час и половина се говори само за Манчестър Юнайтед. Не, аз го гледах да не си го пуска, Ники. По-добре да не си го пуска. Не, аз съм винаги на противоположното мнение с Боб Борисов и много се нервя. Добре. Тук просто ще чупиш екрани, казвам. Вилко, аз не можа да го изгледам цялото, така че явно има някакви моменти, в които... Добре. Тодор Петков, благодарим на Тодор, също много активен на фентази играч, всякакви видове фентази. Фентазата маняк, наистина. Той казва, здравейте, фентази маняци, много слаб кръг. Сринах се доста надолу в класирането. За този кръг смятам да стискам и да ровна трансфер. Ето, това е правилна стратегия. Слаб кръг идва силен кръг. Точно така. Те играчи си ги взел, те ще дадат точно. Браво, браво, точно така. Сега той пита какво да прави с трипа на Челси, след малко ще ти кажем. Ще му върнем внимание на трипа на Челси. Джидо, да. Давай по същество, човек, прочете на всичките въпроси, на никой не даваме отговор. Боен срещу Ливърпул, Гос или Уиса срещу Евертън домакин. Айде, Горо, като много знаеш. Уиса. Добре. Милко, на същото мнение. Да, тук да. Имаше въпросите Уиса или Морис. Не, Боуен или Морис, и там вече по-скоро бих казал Боуен. Ага. Аз съм пак Морис. Аз съм за Морис. Асен Найденов играе повече от 10 години. За първи път ми се случва да имам 2 трансфера и да нямам какво да направя. Тук пак. Съвсем гледахме, като правихме събирането в София, заедно до мене беше, като гледахме мачовете. Абе, нямаше гол и да няма замесен играч от време на това. Се радвах към човек колко отбора имаше. Един имам. Нищо не питам, само да се похваля колко съвършен е отборът ми. Браво, наистина, браво. Само да ти кажа, Асене, че когато, поне аз при мен така, сега другите два също кажат, когато си помислиш, че си победил играта и всичко ти е наред, следва такова призмяване, че направо после ще се върти свят.
Така че вземи си направи единия трансфер, измисли си нещо там, смъкни някой вратар, ако нямаш нещо, оправи си там, обаче няма да гориш трансфер. Сега, айде, дойде момента, в който Горото трепери, защото сега ще му покажа отбора и ще го питам какво става. Нали така? Айде. Горо, това е отборът и след Wildcard, точките, сега ще покажем 2 милиона 591 ранг. Показваме Зарата 330, гол от лигата 74-то. На какво се дължи това нещо? Ами, хайпа по Морис. Ама, да, Алварес беше много, обаче все говорим за това влияние, което го има, информацията, откъдето набираме, и ми попадна просто така един случайен твит на играч като нас, който не е с много последователи. Трябва да си пълен тапак, да вземеш Алварес, който е ходил на майна си Райна, играл мачове, прибира се в отбора на Пеп, където има ротации. Шампионска лига? Да, така нататък. И тя си викам, шо не си взема от този кръг Морис. после Да си го пусна цъкал. на бойния. Да, останаха си ми пари имах пари Алварес да взема. И си махнах Алварес и другото, което направих. Но ако бях взел играч на Нюкасъл, нямаше да имам сега, евентуално, ако реша да вземам Алварес, нямаше да имам пари за Алварес. И може би там е грешката, че или не отидах на Алварес, или че не взех играч на Нюкасъл, който в момента сега ще да ми спести трансфер, да речем. Добре. От сегашна гледна точка към настоящия момент, този отбор... Ами Мбемо наистина е играч, който според мен не е хубаво да се лишаваш отбора си, но реших, че понеже всички го имат вече, да пробвам някакъв диференшъл. Да, и пробвах Диаби. Нещо ще правиш ли за 6 кръг или ще ровниш трансфер? Ами, отивам след двата райза на Алварес да играя срещу хората, дето го взимат и да оставя това, което имам. Добре. То моят въпрос ще да е защо Аджаба се намираш на това място? Какво се обърка от този момент до какво не стана, как го очакваше? Така генерално, не да кажеш, абе то как Ами, то се вижда с просто око. Хаверц и Жоал Педро. И слабата форма на Man United, откъдето имах трипъл. Добре. Аз избягах от трипъла на Man United, скочих на Челси, а те Челси после дръпнаха вечна. И така, и се наложи, понеже виждаш резервите ми. Осула, Балдок, Каборе също беше ротиран. Вратаря Търнър взеха вратар Нотингам. И се оплаших и това наложи пускането на уайлдкарда ми, защото в един момент щях да остана без играчи. Добре. И за това, че исках да покрия какво и малко да раздвижа играчите, понеже Ододжи ми хареса от Спърс, Кеш ми хареса от Вила, но пък виждаш моят човек Диня се разигра, откакто съм взел Кеш Динята. Така че... Ама той нали има сериозна конкуренция, там очакваме скоро да му се върне конкурента на левия бек и да понамали минутите. Добре. И последния въпрос преминавам към Милко. Има ли си как да го кажа, слаб старт на сезон? Не знам дали те чува. Не бе, аз към теб питам. Той теб пита. Мене ли? Да. Ами, нема е. Слаб е. Все съм се въртял между 2 и 1 милион и си го мислех, че е слабо. И не може да е по-слабо. Май тази година доказва, че може още по-слабо да е. Милко, да преминем директно към тебе със същия въпрос. По-слаб старт на сезона има ли се? Ами аз имам 10 сезона в статистиката показва, обаче аз мисля, че играя сериозно от 5 сезона. На първите 5 съм почвал и съм и аз спирал. не ги броя там, че съм си пускал отбори. Така че, откакто играя сериозно 5 сезона... Чакай, че настръхнах, човек. Гледай. 89-то място, 173-то място. Сирал. Чакай да го увелича да се види хубаво. Даже и това 28 000 не е лошо. Какво да е лошо?
Какво да е лошо? Гледай какъв е нагъл отбора. Дори 28 хиляди не е лошо. Браво, Ами, Милко. когато имаш, видиш предните 2 сезона, е нормално да каже, нали, очакванията са други. Добре, ето Понето от 10 хиляди. Милко, отбора ти към настоящия момент, ако и след малко ще покажа от първи кръг как ти се седат нещата, кажи какво виждаш като проблеми и какво ще правиш от тук нататък. Аз вече често ти казвам, вземам се чудя, малко съм като Тен Хак с линията на засадата. Не съм сигурен дали правилно смятат точките. Аз, аз имам чувство, че ми е много добър отбора. Добре. Нещо, точките не са, трябва да мина с една елка да ги пресметна. Не е нормално да имам толкова с малко точки. На българската фентази си ги смятам аз там. Обаче тук не. Да, извън шегата, може би тия добри класирания, които ги показа, малко ме разглезиха предните години и много си повярвах, че всеки мой по-нестандартен ход ще връзва. И тая година пробвах с няколко, че не само аз пробвах, ами и сума ти хора повлякох със себе си. Убедих ги по някакъв начин. Значи всичко, което беше нестандартно, не върза. Значи започнал съм, както видите, с Ричарлисон и Хаверц и Жоао Педро. И трипъл не, ами дабъл от Челси, който после го направих на трипъл още след един кръг. И Гарначо имаш. Ето още едно нестандартно решение. И Гарначо точно така, който все още го е в отбора. Даже се чува дали да не го пусна, ако излезе някакъв слух, че ще играе. Просто нищо не върза от тези неща. Но нали, аз тук вечния спор дали е късмет или не, или е лък, или е такова. Тя човек се почва. Или лък. Да, цяла седмица водя първа смяна на училище децата и още не мога да превключа. По този спор, това са си пълни глупости от моя страна. В смисъл, те бяха, нито едно от тия решения с Ричарлисон и Хаверц не беше достатъчно добре аргументирано за, нали, да си кажа, да съм видял нещо от Ричарлисон, че да кажа, той просто на хартия това е централният нападател на Тотнъм, който ще играе много хубав футбол. Само, че този централен нападател на Тотнъм не е вкарал един гол за целия минал сезон. Тоест аз трябваше да му дам малко време, а не веднага да се гмурна на него. Хубаво, дал си му 2 кръга и се го разкарал. Добре си направил. Не, аз трансферите мисля, че доста прилични, но нали, отнеми време да почна да поправям отбора. Да знам. Не знам. Сега ще видим какво ще правим. От тук нататък имам доста интересни планове. Въпрос, Дидо, в чата. Да, кажете, аз не мога да го прочета веднага. Тези менюта в червено пламени прави с някакъв тул ли са? Адон е това, нали? Това мисля, че това е. Значи това е адон, бях сложил на тук отгоре, не знам дали виждате, Fantasy Football Fix е, това е тук. Адон бях сложил, сега в момента не знам дали ми е активен, ама ми е по-лесно така. По този начин, затова е така. Да, виждаш фиксчерите напред. Милко, сега имаш ли идея какво ще правиш или не си го измислял още? Имам много стрикна идея. Тя малко зависи от какво ще стане с цените, защото много лошо ме натискат от всякакви посоки. Качва се Диаби, качва се Алварес, пада ми Гарначо, може да падне още веднъж Джаксън и да не ми стигне 0-1. Дига се Ареола, освен това. Иначе аз имам много, много стрикна идея какво ще правя до 9-ти кръг, където вече в 9-ти кръг ще взема решение дали да играя лаудкарт или не, но по-скоро няма да го играе, ще го запазя лаудкарта. Той мисля, че, не знам, Стефан питаше какво ще правя с лаудкарта, не знам дали си го подбрал този въпрос. Не съм. Той Стефан, ако си го пита, не на място. Стефан пита някъде, където не трябва да пита. Какво ще правиш с лаудкарта? Дайде, кажи, какво ще правиш? Лаудкарта сме го ударили. Мислех се да го играя в 9-ти кръг след втората пауза, защото тогава и Ливърпул имат ранен матч, се знае кой ще играе и кой не е. Има фикчър свингове там много приятни, има кой да чистиш, кой да вкараш. Обаче всъщност аз малко предварително съм готов с това нещо, което ще стане след 9-ти кръг и с 2-3 трансфера и може би с 1-2 хита най-много до 9-ти кръг, аз мога да направя почти отбора, който искам. И след това няма много къде да правя от карти. Мисля, ако ми така сезона тръгна лошо, ако ми издържат нервите до
19-ти кръг да изиграя в последния възможен кръг уайлдкарда, за да мога да се подготвя за дабъла на Сити и преди това мога да съответно пък да съм изчистил Сити, защото имат лоша програма плюс бланк. Тоест в 19-ти кръг ми се струва много, много добър вариант и освен това влизам във втората половина на сезона с току-що оправен отбор и имам в джоба си още един уайлдкарт. Пък хората, които са изиграли във втори, трети кръг уайлдкарт, но няма да се очуда да се изкушат да го ударят още към 21-и, втори, трети кръг, там някъде покрай двойния на Сити. Че той днеска гледах опциите за двоен на Сити са 20, 21 или 25 и са примамливи мачове. И те са доста примамливи, да. Съответно, един уайлдкарт някъде там може да се окаже добър. И да си провалиш пак отбора, защото Пеп ще е на друго мнение, нали? Да, винаги Пеп, когато съм си мислил, че мога да го разгадая, той винаги ми е показвал среден пръст директно и така. Горо, сега да предизвикам и да кажа, че ти си в момента пред Милко. Ще завършиш ли на края на годината пред него? Не се фащам такива басове, защото играта Как не? Виж какъв хендикап ти да. 2 милиона. Загубих това самочувствие, където мога да седна на маста, да кажа и да посоча всичките, да кажа кой от вас ще ме би и не загубил го. Не мога. След последните 2 сезона и сега старта на третия. Определено нямам това самочувствие. Така. Самочувствие нямаме. Милко, ако продължи да се реди отбора, както го редеше на старта, мога да се обзаложа, ама гледам, че се взел полука. Взел си е полука. Трансферите няма лош трансфер. Всичките му са хубави трансфери, са правилни трансфери. Сега, за първи път мисля, че през настоящия сезон някой, ако така сеща да ме поправи, нямаме петъчен матч и нямаме ранен матч. Нямаме ранен матч в съботния ден. Тоест кръга започва от 17 часа българско време с 3 срещи, едната от което е матча на Сити с Нотингъм Форест, Утън срещу Увърхемптън, също много интересен матч за собственици на Морис. Чакам ли дали Морис ще играе или Алварес? Не. До последния момент. Дедлайна е 15 часа и 30 минути българско време, час половина преди 17 часа. 5 мача в събота, 5 мача в неделя, Гвоздея 4 часа, Арсенал срещу Спърс и 4 мача в 16 часа. Не пропускайте дедлайна. Ще кажа за пореден път Team News в FPL BG в Facebook. Не мога да издържа сега. Стефан, голямо хваляне на Милко, човек. Той да си стои 5 милионното място до 19 кръг, па да го играе, ако иска и в 38 кръг, бе, Стефане. Браво. Добре, не мога. Ето, това е. Значи, предния път трябва да обяснявам на Георги как трябва да ядоса гурото. Ето, гурото се ядосва лесно. Само трябва да продължа да кажа, че Team News, всичко интересно в Facebook групата FPLBG. Виждате как Николай Кръстов всичко качват. Всеки, който иска някаква информация, може да я получи там. Стефан Руканов, нашия шампион, там чете. Няма Twitter, нищо няма. Само какво се качва там и това е. Така че ставате шампион с новините от FPLBG. И още нещо, Дидо, между другото, сега трябва да използваме случая да рекламираме всъщност хората, които могат да гледат директно подкаста, са всъщност членовете на фен-клуба ли? Да, точно. Значи това е, вижте, станете членове на фен-клуба, може да имате чудесна възможност да ядосите гурото в реално време. Тая възможност не е за всеки, така че това е много добър повод да станете членове на фен-клуба. Да. Стефан, не му е трудно. Сега вече сте пропуснали възможността, но всеки, който иска да ни помага, сметката я има, написана е, може да ни праща, да ни напише за какво ни ги праща. В крайна сметка ние не сме някакви деца крием. Това мога да начитне. Ще се зарадваме да блокирате някой път, кажи го, зума и да се напълнят 100 човека, защото Захари каза, че няма как да стане. Да станат да сме над 100 човека да блокира зума. Ама платената версия мисля, че разрешава до повече хората. Ако имате желание, може да измислим нещо, да получавате линк и така да е.
Имаме достатъчно каузи, за които да помогнете и да включим. Даже самите вие, ако искате, може да кажете за коя кауза искате да... Сега, не ви дразня. Преди малко показах вашите отбори, сега показвам отбор, който, ако го направите първи кръг така и сложите Холанд капитан и не го пипате, не правите трансфер, щяхте сте номер 1 в света с 48 точки преднина пред втория. Вижте как изглежда отбора. Мисля, че прилично. Халанд и Салах много прилично отборче. Да. Родриго малко не бих си го взел никога. Да, Родриго е интересно. Прави сезона на Шака, както миналия сезон тръгна. Едва ли ще продължи целия сезон? Не знам, 10-10, дали ще направи според вас? Едуард е другото такова и Ромеро. Но мисля, че другото... Милко, във всички турнири е възможно 10-10 или... Няма как да стане. За Родриго ли? 10 гола, 10 асистенции. Стига, как ще вкара 10 гола? Стига. Не ми се вярвам, не. И аз така мисля. Добре. Не ви дразня, само иначе много добро отборче. Да. Без трансфер. Сега, малко цифри, като акцента ми е върху това какво виждаме най-отгоре на цифрите, обаче няма точки. Ето го, господин Нето, т.е. човек, който създава, ето Big Chances Created, 4, асистенции има 4, Chances 17, най-отгоре на таковата, обаче точка няма. Нали имаме една драфт лига? Или там две, не знам в коя от двете, го въртя сигурно 3 пъти от началото на сезона. Взимам го, махам го. И ти се чудя да го държа или да не го ли държа. Очакваш ли точки от него сега следващия? Щом създава, ще върне някъде. Не. Или да питаме Вито. Или той Вито не знае за цените. Не, Вито специално за Уърхемптън знае. Да. Милко, тук в тази класация нещо изненадващо виждаш ли? Езе също е така напред, не дава толкова точки, колкото примерно Тао го взе в началото, не беше доволен. То Езе, аз в Twitter някъде се изцепих на 2-3 места, имаше преди сезона и хората викат кой да взема, ако не е Боемо, викам махайте го, това е Боемо, взимайте Езе. Thank me later, даже съм писал на някакви хора. Смятай какъв резил. Трябва да го намеря някъде, това да си го изтрия при някой да го е намерил да ме извърши. Аз много го хвалях Езе и мислех, че ще бъде много повече. Аз мислех, че Бемол ще бъде по-зле заради това, че го няма Тони, че няма просто Брентфорд ще рухнат заради него, обаче явно не се разчита само на него. Даже ми ще съди още стабилен. Много интересно, че тази седмица в Sky Sport мисля, че беше, сега ще излъжа водещи, които бяха. Томас Франк беше водещ, открит, тактики, работи, въобще. Представяш се тук някой от нас да излезе, да си каже как играе, какво прави, как вижда, коментираха и другите отбори, защо така. Много добро впечатление прави Томас Франк и измисли начин, който Бредфорд да са стабилни, въпреки липсата на най-добрия си играч, Айлан Тони. Те практически не се подсилиха с почти никой. Те нямат свестен трансфер, да кажеш някой, дето много странни трансфери направиха. Флекен взеха, който включително ония ден е причината да загубят, според мен, на Нюкасъл и той мисля, че вече втора така грешка прави. Случва се и Шаде ли там. Той Шаде беше от миналата година, който не знам даже кой взеха. Колинс взеха, ама той не е титуляр и нито нападател взеха, нито... Добре. Взеха Нил Мопе всъщност. Това е направо... По-слаб вратар и по-слаб нападател и всъщност изглеждат много прилично. Да. Интересното без... не знам, на вас ви е ясно да има при положение, че гледат всички мачове. Мати Кеш се намира на 4-то място по Expected Goals. Мати Кеш се намира на 4-то място по Expected Goals. При положение, че Вила не играят с трима защитници. Централния си играят. Мати Кеш си е бек. Уж къв бек, постоянно в наказателното поле. Он е един отново изтърва ново положение. Много ситуации. Ако някой в момента гледа мача на Астън Вила, той мисля, че свърши.
Мати Кеш беше резерва. Дидо, те не играят с трима централни, ама малко така завъртяни го играят и те. Като Сити, като Арсенал. Да, пускат, нали, така, дали дефанзивния хаос се връща, стават трима, един атакува повече, дали един ще атакува, дали Кеш. Там опитват се и му е раздвижена тактиката, не е чак да не е. И много зависи Леон Бейли дали е титуляр. Да. Леон Бейли титуляр ли е и Кеш няма да се включва толкова много. Да. Диаби е много хубава опция там. За Астън Вила не сме говорили от началото на сезона, но примерно, мисля, Горо ти го беше взел сега на Лауда, нали? Кой? Диаби. Диаби го взех, да. Да. Асистенция върна, мисля, че но отмениха му гол за засада. Но той в момента, според мен, сега пак ще проверя, има повече минути като игрово от Уоткинс дори. Ами гледам, че в Европа дава шанс на Бейли и... На Дюран. Да, и Диаби е почивал, това ще му даде минути в Премиер Лиг, но те са загубили сега мача си в Европа. Следващия матч може да излезе с титулярите, ще видим. Ама сега... то пък е домакински матч, тъй че малко по-добре. Горе от тук нататък искам да се поемиш дълбоко дъх. Да. Ще гледаш Манчестър Юнайтед, ще виждаш червени екипи, ще виждаш ни хубави цифри. Ето, номер 2 по Shots in the box 18, Shots on target 6, 23 шота, Маркъс Рашфорд, Бруно. И след малко ще видиш един слайд, в който Брайтън така, да не се ядосваш. Просто казвам, че статистиките на Манчестър Юнайтед цифрово изглеждат добре нещата. Ами изпускат. Това са играчите, които така не донесаха точките, които можеха да донесат на създадените си положения. Дано имаме късмет следващия матч, да вкарат така някой друг щастлив гол. Добре. Така, нямам ги, но за победа на Man United говоря. Стаца, всичко, което беше изкарано и преди това сочи към момента най-добрите защити са Челси, Арсенал и Сити, а атаките са Брайтън, Сити и Тотнъм. Виждате как изглеждат нещата, който така му е интересно. Това е извадка следствие цифрите, които са се получили между Game Week 1 и Game Week 5. Мисля, че е така доста представителна извадка. Вече имаме 5 кръга изиграни. Сега, Брайтън няма как да ги... Аз това го казвам да се ядосваш. Няма как да не ги... След такъв матч, който изиграха на Олд Трафорд и то с отбор, който беше с много промени, с много отсъстващи, с хора, играещи на различни позиции. Ламти беше ляв бек. Не знам, кажи си ти мнението за Брайтън. Дали виждаме... Най-важното цялото за нас е дали виждаме играч, на който може да разчиташ като фентази опция или следствие тази програма, която съм изкарал, виждате, имат и купа на лигата с Челси, играят в Европа. Ето, примерно, следващия матч в Европа е с Марсилия, като гост ще пътуват, след това идват Ливърпул, Сити с Аякс, нали, не са им хубави мачовете. Може ли да извадим фентази опция от там? Ами от този отбор до момента мисля, че само Митома не е барал. И днеска пак е титуляр. В момента падат 1-2 от Аякатина. Вкъщи. Да, и като гледам, най-силните са му титуляри, които не са барани, са Грос и Митома. Соли Марч имаше проблем. Мисля, че и той му е твърд титуляр. И там конкуренцията е по-малко, отколкото от другата страна. Соли Марч мисля, че по-малко конкуренция има за неговата позиция. Докато Митома са Ансу Фати, Жуао Педро също може да играе там. Стопинян това ме изненада с Ламти и то добър матч на Ламти. Сега гледам, че е влезнал на мястото на Милнар. Дано му дава шанс от дясната страна, а не от левата. Има 3-9. Да. Тоест Ламти на място на Фелтман, виждаш, примерно. Не знам, много е ротацията там. Чакай се. Ако Ламти са играе там и от друга страна играе с Топинян, нали знаеш, че са губим баланса тук, няма как да стане. Те без това баланс, те им шибат всеки матч гол им вкарват.
Тъй, че те баланс защита нямат. Разчитат на атаката. И ако търсим точки, трябва да е нещо изтопиняно в защитата. Или Ламти, ако застъпи титуляр, ма трябва да много внимаваме там. И Митома е единствен, който мисля, че до сега не е баран. Аз избягах от тях, защото се страхувам точно от тая ротация. И в кръг, който имаха там сигурна победа с Клин, предния кръг, когато най-ново ми трябваше Стопинян, той не игра. Добре. Милко, какво мислиш за този отбор на Брайтън? Нали, не говорим за това, че всички се възхищаваме за начинът, по който единия гол особено беше с страхотно изнасяне, движение, такова, че красота и същото време сега ще ви покажа толкова струва отбора на Брайтън. 16,2 милиона паунда. 16,2 милиона паунда струва титулярния отбор на Брайтън, победил, разбил Манчестър Юнайтед на след Олд Трафорд. То отбор на Брайтън е с най-много shots on target от 1 октомври 2022 в топ 5 първенствата на Европа. Повече от Реал Мадрид, от Сити, от така нататък. Всичко на този човек с палната усмивка ли се дължи и каква фентази опция виждаш ти? Аз мисля, че не е само на него. Аз мисля, че и Потър заложи много, много сериозна основа, защото за да може Потър да стане менеджер на Челси, те също играха много добре тогава. Той просто Децерби успя да надгради, което е много важно, защото много често има треньори, които си казват, не е това моето и почва от начало всичко да гради. А пък той взе основата на Потър, защото Брайтън играе хубав футбол и при Потър, аз много добре си спомням, много им се кефих още от тогава. То даже този състав, дето си го пуснал един гране от титулярите, струва половината пари. Толкова беше там Соли Марч, те ще да са под 10 милиона сигурно. Ще струва този отбор. За фентази опциите обаче съм съгласен с Ники, че там просто няма кой. Практически няма кой. Нито един. Може би единствено Естопинян беше сменен само защото беше пътувал и той даже си го каза на пресконференцията. Кеф ме на Дедзерби, че на пресконференцията понякога си казва, примерно казва, утре ще играе Фъргюсън, ще е титуляр. Или утре ще е титуляр Лалана или там Уелбек. И това е много ме кеф, защото за фентази маниатите това е направо някакъв благодат. Но Митома е добър футболист. Аз го избегнах в началото, защото си мислех, че са го научили и че понеже миналата година накрая нищо не носеше. Обаче пак направи няколко много, много добри матча. Така че ако към някой ще се посяга, това е или Митома, или Естопинян. И трябва да се види дали няма да зареди няколко поредни матча в Фъргюсън. Защото в някакъв момент ще трябва Фъргюсън да го извадят на пазара един вид даже. Защото не могат да му искат 100 милиона да го пускат веднъж на 3 матча. А пък той предизвиква интерес, това е очевидно. Дали даже от така гледна точка няма да почне да залага на Фъргюсън по-редовно, но затова ще мисля, когато дойде време за следващия фикчър свинг на Брайтън, който е, ако не се лъжа, от 10-ти кръг им започва хубавата програма. Защото сега имат няколко лоши матча и след това имат от 10-ти кръг. Тук на 29 октомври Брайтън Фулъм, след това Евертън Брайтън и след това Брайтън Шефилд и Нотингъм Брайтън. И помежду тях имат Аякс в Лига Европа. Може би отдава някак. След двата матча с Ливърпул и с Сити. Тия два матча като минат, може да се мисли за Фъргюсън, ако видим, че е станал титуляр. Добре. А това нищо не пречи да си опляскат и Сити и Ливърпул. Да. Абсолютно е възможно. Те могат да бият всеки, това е категорично ясно. Самата оценка на Пеп Гвардиола, най-добрия менеджер в света, да дава на начина, по който играят Брайтън, каза, че имат най-доброто изнасяне на топката в целия свят. Брайтън имат най-доброто изнасяне на топката в целия свят. Аз ги гледах с Ман Юнайтед. Не Барселона, Брайтън. Не Интер, не еди кой си. Брайтън. Ти гледа ли как изнасяха, бе, човек? Дънк на единия край, другия централен защитник на другия край на като котка с мишка си играят. Така се играят. Двама играчи на Ман Юнайтед и те не играят с вратаря, а той подава с дълъг пас от единия край на игрището на другия край по ширина, човек. С такова спокойствие. Браво, много са работи. Някои отбори работят през седмицата, други пишат под тефтерите там.
Ама няма да зачеквам, няма да говорим за това, на който сте Не, различно не. мнение, Аз се защото заяждам в чата, се заяждам с Милко. Въобще нямам никакви претенции към треньорите да се работят там, да си вършат работата. Просто се заяждам с Милко в чата. Няма резултати, Дидо. Като няма резултати, треньора е виновен. Това е. ще да очакваме ли? Аз според мен знам, няма да мога да го задържат. Ще дойде някоя така едра риба, ще предложи хубави пари на Брайтън и този менеджер ще отиде къде да го очакваме. Естествен пазар, където ще видим. Ние имаме Ливърпул. менеджер в На Ливърпул. Италия може да е, знае ли си. Не, аз мисля, че Ако свърши цикъла на Клоп в някакъв момент по негово желание или някъде решат, че приключва той, ако има слаб сезон. Ама ти си го няма харесваш се... сега и си го нагласаш. Не, че така, наистина. Харесвам го така, обаче и в момента често казвам и тая трансформация, която Клоп прави с Ливърпул, също ми е много интересно да я гледам, така че не бързам още. Така, че се превъзбудих. Те записаха шампионски победи Ливърпул. С не толкова добра игра, но измъкнаха мачове и това наистина надъхващо. Милко. Докато ние губим. Най-важното нещо. Ето Милко спомена, притискат го от всякъде, Джаксън пада цени, Алварес скачва. Така изглежда пазара, трансферите така изглеждат. Най-важното нещо за фентази маняци тази седмица е прави ли се този трансфер. Николас Джаксън аут, Хулиан Алварес и това е най-важното нещо. Ще му отделите малко време, като отговорите на въпросите на някакво маняка. Тенчо Тенев, нашия доен, чета публикациите по сайтовете на компетентни в кавички медицински лица. Вие застрашавате психическото си здраве, като държите Джаксън в отбора си. Въпросът ми е да си пазим ли здравето или да се и на тим очи с Джаксън. Айде, Милко, кажи, ти го имаш Джаксън? Аз имам 3 от тия, които ще падат и нямам нито един от тия, които ще качват тук в твоята графика. Вчера или днеска стигнах до един много интересен извод и го споделих даже някъде. Значи, правилният ход е да изчакаш, защото не веднъж се е случвало някой дълго време да го чакаш и накрая нали, да не ти върне. Поне да изчакаш до стартовите състави. Имаме тая възможност да видим дали Хулиан Алварес ще стартира или няма стартира, защото Гвардиола някъде четох, че последния път, като е казал, че някой е андропабъл, го е бенчнал за 3 мача. Това за Аки. Не знам дали е истина. Не съм го проверял дали е истина това или... Гвардиола е страшна лисица в това отношение, така че аз бих изчакал Алварес да видя дали ще бъде титуляр, поне преди да реша дали скачам на него или не. Особено ако ще 0-0 в банката и не гоним някакви цени. Той няма страшно вече, няма как да скочи 0-3 човек. Няма. Да. Освен ако не са контузи Халанд, не дай се Боже сега, и тогава има шанс нали, да отиде на 2 милиона трансфера. Добре. Как 2? Не, имаш предвид, че няма как Алварес да качи още веднъж преди дедлайна. Той вече е 0-2, значи поне 1 милион и 200 хиляди трябва да го вземат до събота. Проблема е, че Джаксън може да падне за втори път. Това вече там е опасно. И нали, аз си правя някакви страшни сметки, там имаме една идея за Ричарлисон. Алварес да дигне 0-3 много сложно. Въпросът е, че на мен вече почти ми е на ръба. Почти ми е на ръба дали мога да го направя това, което искам. И ще мога да се почувствам с извити ръце, особено ако Ареола дигне преди дедлайна, то май там вървят нещата. Затова във вторник си правиш трансфера и спиш спокойно. Не го направих, защото сега защо даваш такива съвети на хората и сега наистина ще почна да ги правя тия работи. Значи, ние с Гурото сме на една мнение по този въпрос. Който в началото на сезона сме и който си пази лаудкарда, го оправдавам този трансфер. Макар, че той скочи за 0-1, не го взе за 0-2. Да се поправи грешката още там в събота или кога дигна. Събота срещу неделя можеше да направи трансфера. Той го направи вторник, защото се оплаша за 0-2. В случая 0-1 при него. Не знам. И той като Милко си смятал нуличките, ама има пари в банката в момента. За кой говорим? За Вито. Защото да. Милко, ти не сега
Гурто е такъв. Гурто помни нещата, които правят сериозно впечатление. Не, Тоест който това има wildcard го разбирам. Дори да стане нещо, не дай се Боже с играча, ще го оправиш. или пък с някакви други им, защото имаше сряда мачове, днеска има мачове, може да се контузят играчи. Ти мога да го поправиш това нещо. Но когато вече си бил, като мене и тебе, Дидо, wildcard-а, трябва вече да внимаваш малко. Ще чакам, не ми трябва. Ами ще чакаме аз от първи матч да може да Милко, някакъв... обаче ти трябва да решиш. Ето, Петър Петров, имам Джаксън от първи кръг. Очаквах доста повече точки от него. За съжаление, не успях да гледам последните два мача и в момента обмислям дали да не му дам шанс да изява още 3 кръга, казва. 6, 7 и 8. Какъвто беше първоначалният ми план. Тоест той си е решил, че видял е фикчърсите и е казал, Джаксън ще играе доста. Или да му така бия се прави, шута. в принцип. Като си го взел, но когато виждаш вече един, два, три кръга, че той не носи, значи, освен, че няма късмет, значи има и нещо друго. Нещо като при Хаверц. Не можач. Прецени си. Защото не мога да държиш един играч. Той има програма, пък не прави точки, не играе. Значи има нещо. Не. Слаб играч е. Милко, ти какво ще Не, кажеш? аз не бих бързал с такива определения. Той има много неща. Има като адаптация, има... Отиваш от... Имал си един силен сезон, половин силен сезон в Да, Испания. няма и аз за това бях скептичен, Падлят защото ти, няма. ти скачат мненията, нападат те. В смисъл, зависи дали си силен психически, това не се знае. За сега показва, че по-скоро не е силен психически. Обаче има много Липсва. голямо XG. Милко, вижте, той е добър играч, има физическите качества да играе в Премьер Лиг, обаче липсва голмайстора, тип Нкунку, който може да вкара от нищото гол. Казва невинен до доказване на противник. Уверява магазин. Така, оправях това. Не виден да доказвам на противник. Много на място. Значи Джаксън е невинен до доказване на противното. Не, още и това дори не се знае дали няма да почне да вкарва. Понякога имат нужда повече време някои футболисти. Аз не казвам, сега че дръжте го, защото някой ден ще почне да вкарам. Продайте го, пък като почне да вкара, го вземете Ще пак. го вземете, да. Ама още аз лично ако тя Алварес не е титуляр, ще го оставя и то даже ще го оставя още два мача, само да не получи жълт картон. 4 жълти картона има Джаксън. Трябва да го отбележи, че това нещо. Ето тук, вижте как изглеждат нещата. Сега, Той е освен, че не мога да вкарва, явно и други неща му липсват. Тоест хората, Жао които... Педро, втори гол само да ви кажа. Две дуспи пишат в това. Милко си Да. ги брои головете на Жао Педро, сякаш той ги вкарва. Его с 13 точки с бонуса го врата. Тоест, за въобще не мога да кажем, че хората, които нямат търпение, са му ядосани, да си правят трансфера на Алварес, живи и здрави, си вземат някакво валю. Но, Горото спомена, аз ще го кажа, не защото нямам Алварес, а защото според мен, както каза Горото, това е някакъв бък. Виждате цифрите. Expected goal involvement съм изкарал в дясно. Алварес да виждате някъде. Аз ли съм сляп? Не виждам никъде Алварес. Не виждам никъде. Виждам и Нето, Езе и всякакви такива неможачи като Джаксън. Трябваше да изкараш и вчерашния му матч на Но Алварес. не мога да го изкарам, те му пишат вече, значи той би пряк свободен, но не си вкарва автогол вратаря, пишат му голови вече. Те почна всякакви голови му пишат. Ето това, обаче в ляво пък са минутите му с expected goal, с expected assist. Човека прави от всичко точки. Това е. Точката като те обича. Добър, Дидо, добър играч. Това е. Абе, XG-то, аз винаги съм казал, според мен лъже и... Защото от друга страна, ако погледнеш, имаш играч почти твърд титуляр за Сити, който е на всички статични и който не го вади и който струва 6,8. Нали, просто не виждам нито една причина да не го вземем. И аз даже не знам, защо не съм го взел още сам, не мога да си отговоря на този въпрос. Защото чаках хубавата програма на Джаксън. Представяте ли се да е Фолдън в момента? Така сигурно ще го притежава 90% от играта. Да. Го притежава. Че не взима слот за халф, дето халфовете са ти много, много така ценни в тази игра. И пък за нападател... Най-интересното, що се чудим сега, дали ще играе утре. Дали в събота. Ами то се чудим пък следващата седмица, пак се чудим дали ще играе. Дори да го вземем. Ами това е.
Това е точно което казахме за него. Гвардиола го е казал, that he is almost undroppable. Like Гюндоган. Like Кевин И Дебройн. Илкай Гюндоган Това, че се тръгна, Кевин чинял, да. Дебройн е контузен, Мгм. няма. Сега е Бернардо Силва е контузен, Грилиш ти каза се връща, но Алварес наистина е така спойката в Сити в момента и той прави нещата да се получават от отбора и значи, въпреки това, че цифрите лъжат, взимайте си го, човека ще дава точки. Това е. Няма да не дава. Сити са много добър отбор. Малко и за Чилуел и за Челси. Има ли смисъл да държим играча на Челси, пита Катерина Петкова. Милко почти каза нещо от сорта, че така много Чилуел, като играе много стават атакуващ или как да префразирам всичко, което е казал. Пречкал са на нападателите. Той може би за това Джаксън не може да вкара, Мудрик не може да се изявява. Той Чилуел ми пречи на хората. Така излиза с видео. Какво правим с играчите на Челси, пита Катерина. Айде да видим. Какво правим с тези играчи? Някой имат по трима. Аз съм с трима, да. Аз, примерно, Стърлинг ме впечатлява с играта си всички мачове. Сега предния мач пак удари града, дето отиде на гол линията и пак ще да направи 10 точки. Да. Стърлинг на този етап не го пипам. Харесва ми, мисля, че ако нещо ще се случи в Челси, то ще е от Стърлинг. Чилуел много го харесвам. Направо срещу Ливърпул аз го имах и ми беше пейка и такъв страх брах. И изглеждаше, че все едно взимаме го и въобще няма го мислим до края на сезона. Обаче почти му почва някакви много странни неща да прави. Колуил играе ляв бек, обаче той няма никакъв принос в атака. Той е последния матч, който пак не успяха да вкарат гол. Просто Колуил е страхотен защитник. Много го харесвам, обаче Чилуел има толкова атакуващ потенциал. В крайна сметка, нали, като отговор за Доче на това, което казва Почетино, нали, все пак иска да вкарат голове неговия отбор. Може би трябвало да има атакуващи футболисти, които да помогнат за това нещо. Странно ми е това. Ако още един матч го дропне, направо го продавам за кеш, въобще няма да го мисля. Някакво да мисля. Защото нещо отгоре той и като го дропне, ще го пусне за една точка и той ще изкара картон и ще взема 0 точки. Не мерси това вече. Джаксън, не знам какво да кажа там. Чакам. Ако не си изкараш от картон, ще го изчакам още 2 мача и после ще става на Дарвин Нунес, сигурно. За да имам нерви от други места, от любимия си отбор. Горо, Мартин Воев, Челси и Вила. Стрипа от Челси съм, почвал да дропват играчите им, той като ми го трепери. Но въпреки това не е ли глупост да се продават именно преди матч с Вила от дома? При положение, че Вила имат матч в Лига Европа. Днеска имаха даже. Питах ви как е свършил, никой не ми казва. Да, бе, Вила са отворен отбор. Ще стане хубав голов матч, според мен. Надявам се. И атакуващите играчи на Челси имат шанс да вкарат и да върнат точки. Защитата на Челси, според мен, ще допусне, но пък Чилъл сме го взели за и атакуващ третър. Така че ще му дам шанс. Добре. Той има още нещо свързано с това, че се дигнаха. Просто взимам повод от това, което каза за атакуващите ретърни. Не знам дали видяхте, че паднаха клиншитовете с някакви доста сериозни проценти спрямо предните сезони, заради това, че се играе с 5-6 минути повече. Има много по-малко клиншитове. И всъщност, ако ще се разчита на защитници, то наистина по-добре според мен с атакуващ потенциал и също вратарите за най-малкото пари просто Ареола и въобще не го мисля. Това ми е плана от тук нататък. Наистина така, 12 минути продължение се игра на Тотнъм Шеффилд Юнайтед. И така, ето ги тези, които трябваше да кажем 2-3 думи за тях. Така им изглежда програмата. Хората казват, че е зелена. За мен, като сложа, затова съм изкарал и не е фикчърс от фентазито, ми от цялата им програма. Така им изглежда програмата, заедно с Шампионската лига, заедно с Купата на лигата, следват мачове с Сити, имат ПСЖ, Дортмунд. Аз лично не виждам много зелена програма. Еди Хао ще
Има горе-долу по двама играча на позиция и ще даде шанс на всички. Аз не смятам, че е много широк състав. Ама не, но има играчи по двама на позиция и ще им даде шанс. Ще Добре. даде шанс и на Ливраменто, ще даде шанс. Може да не е в Премиер Лиг, но ще им даде. Дали за купата, дали за Шампионска лига. Ще даде шанс на всички. Ти на Wildcard ни хареса. Ами разобедихте ма. Ботман ми беше 99%. Ботман, ама той на червено шапала. Как да го вземем Ботман сега? Стига. Не мога да го вземем това. Даре, ама 4-5 човек. Нищо не струва. Нищо. Нищо не струва. 4-4-4-3. И е добре тип да покрива, както каза Милко, като имат лоши мачове от Доджи и Стопинян. Ето сега Стопинян не игра предния матч, Ботман можеше да ми влезне, ако ми беше на пейката. Добре, в момента виждаш ли нещо в защитата? Ако сега, Wildcard сега го играеш. Би ли взел някой от тях? Ботман. Ботман без да се замисли. Ботман ще вземе. Добре. Ето го. Как те гледа, виж Ботман. Любовно те гледа. Милко, Антуан Стойков. Как виждате минутите на Исак и Уилсън следващите 5 кръга? Говорим за първенство. Исак беше титуляр за той Йоан го зададе предния подкаст, понеже участвах и помня. Да. Какво мислите за Уилсън? Дали ще прави повече минути в Премиер Лиг с оглед на това, че Шампионска лига ще заложи? Така ли ще са нещата? Уилсън ще играе. Ето Йоан оцели първата въртележка, да видим сега как ще са останалите мачове. Но за мен, както е избрал Исак, така може да избере Уилсън и двамата да играят в някой матч. За мен е много сериозна въртележката там. Аз си харесах Гордън, защото за мен Гордън се доказа и показа, че е първият избор пред Барнс, но във всеки момент, както и ти каза тогава, има разобеди, че направи ли един матч слаб или там едно полувреме или такова и Барнс може да застъпи и да му отнеме минутите. И затова избягах от всичките, но според мен Ботман е най-сигурен от всичките. И на всичкото отгоре Еди Хау излезе на меяца с Мърфи. Хвана се за главата. Изведнъж и Мърфи. Ами те много слаб матч, ама достискаха 0-0. Милан изпърваха 1000. Милко, това значи ли, че слагаме Хикса на Исак и на Уилсън? Не ги мислим и толкова. Независимо каква зелени програми имат и така нататък, затваряш ги и толкова. Аз лично съм така, освен ако нямаш wildcard, примерно, и да решиш да рискуваш следващите 2 мача с Уилсън заради това, че изглежда ротацията някакси за сега изглежда ясна. Да, т.е. срещу Шефилд Юнайтед и срещу Бърнли трябва да е Калъм Уилсън. Да, и той, между другото, още от времето на Борнемут, когато я съм разчитал на него, никога не ме е разочаровал. Но за сега в моите планове не влиза никой от Нюкасъл. Ако трябва да кажеш един пънт, сега аз не съм стигнал до таблицата. Сега хората тук Авони питат работи. Ето, Алварес аут, Кал Уилсън ин, имате живот и здраве, Шефилд Юнайтед и Бърли. И ядете точката и после дидо, къде е адреса да ти пратя почерпка. Но само казвам. Ето е табличката. Бе. Милко, що така червено? Пак червено. Защото не ги разбирам. Ама то не е само твоето е червено. Гледай. Би 5 точки ги пишат ретърн, добре. Ретърне се, какво да правим? Пък и той Христо като даде, не? Христо има гръб, не може. Тао, Христо. Авони и Гордън, така, сравнително средна успеваемост. Сега да видим тази седмица, така изглежда на таблицата на Fantasy Premier League България за 6-ти геймвик. Холанд, естествено, с фаворит за капитан на всички от панела, с Милко, Стефан, Тао, Христо Демерджиев и Младен. Вице-капитани Бруно, Салах, Бемо и Салах, много за Младен. Интересни са диференциалите. Милко е Собослай. Не те ли притеснява, че малко плага по из задни позиции, така трябва да кажа.
Да, обаче Трент е контузен и той ще изпълня всички статични, включително и проектите свободни, които са му много силни. А пък в Уест Хем има доста дърводелци, които могат да направят фалове пред наказателното и с тая логика работих. Гол от фал. Добре. Ето, Горо, нашия, без да гледам, не го промотирам, Стефан Руканов шампиона. Ето, Калъм Уилсън. Преди малко казах, Калъм Уилсън. Аз и Стефан го казахме. Адреса е Gladstone 15. Калъм Уилсън 15 плюс 10, 25 точки, следващите два кръга. Педро Нето от страна на Тао, Езе на Христо и Младен от Слон Едуард. Алварес Бланк Пейка. Горо? Христо Демерджиев, харесва ли тази изненада? Дано не е изненада и видим ли преди дедлайна. Победа за Лутън Милко. Но виж, той се е подсигурил Бланк, Бланк. Пейка. Той може да е Пейка и дабл диджитърта, не? Да. Ти ги знаеш тия моменти там. Имаш опит. Да. Сони Бой. Сони Ричарлисон, те Спърс са майсторите на тия. Много страшно. Добре, ето това са вашите игро, баш на Арсенал отгоре съм служил името. Това са вашите така точни резултати за предстоящия Game Week 6 от Висшата английска лига. Милко, ти си влял, почни, ти нищо изненадващо. Няма ти хареса. Да, аз въобще нямаше да показвам таковата, обаче викам, нямам възможност да реагирам, да те помоля да коригираш резултата. 1-3 даваш на Emirates, на участника в Шампионската лига, срещу отбор, който бил стартирал много добре. То точно и заради това, защото те идват след матч в Шампионската лига а Тотнъм са си починали и мисля, Не че... сме се уморили. Тя беше на Арсенал на победа, човек. Да, беше валя един дъжд, хвориха едно по време, с второто по време се подава топката, като тренировка. Няма, нали, прекъсва им се цикъла. Там матч, имат възстановяване, не тренират. Да знам. Така си го мисля. Мисля, че Тотнъм са много в момента. Никой не очаква нищо от тях и са освободени от напрежение. Колко сезона не бяхте в Шампионска лига? Извинявай, Милко Юрче. Нищо. Аз още работа не ги помня, Горо. Не си пролича, все едно не сте били извън Шампионска. Какво е? На Шампионската лига стадиона не се казва Емирит, се казва Арсенал стадион. Само да кажа. Кажи друго, сега е интересно. Бърли да вкара 2 гола на Манчестър. Тук драма някаква очакваш? Обрати? Да, те Юнайтед, дето Ники вика, че нямат не печелят. Виж, че направиха нещо, което Арсенал не успяха да направят. Обрат срещу отбор, който им поведе. И то даже 2-0. Да. В ония кръг с Фулъм и Нотингам. Така че, Бърнли, те са според мен за таргетиране в атака. Тоест, срещу тях да пускаш нападатели, защото те играят футбол, който нямат още изпълнителите за това и нали, Компани според мен може би няма да издържи до края на сезона, защото той играе футбол за доминиращ отбор. Отбор, който трябва да доминира, обаче те нямат с кои футболисти да го направят. Може би в чемпионшип е можело, тук е трудно. И така да е по трудния начин. Според мен ще има тежки загуби някои, но пък вкарват голове от време на време. Юнайтед са много нестабилни в защита, но очаквам, че ще успеят да бият в този матч. Сега, преди да премина към нагорното прогноз... Да, WordPress е бог. Особено в схема, в която играят, примерно те са Сучек, WordPress и пакета, така, триъгълник, обърнат нали, върха надолу Сучек. WordPress има и свободата да се прави нещата. Не е като в Саутхемптън, където нямаше така и хора до него. WordPress е играч наистина и така, че хората, които са го взели, браво, евала, продължавайте такива хубави избори да правите. Горо, преди да ти дам думата и си кажеш за прогнозите, твоите също не ми харесват. Що бе? Арсенал 2-2.
Почна пак с лошите прогнози. Знаеш, че реалистично ги давам на Арсенал. Първо да кажа, че ето тук Никола Илиев, който е фен на Ливърпул, казва Трент Александър Арнолд ще бъде готов за мача с Уест Хем. Това не е проверена информация, но... Не е проверена, негово мнение. Така Да. казва. И другата новина, ако искате да ви я кажа, какъв ще е трансфера на нашия приятел Мартин Колев за съответния кръг? Алварес сигурно. Не. Мартин Кой? Колев мисли outside the box, както винаги. Той вижда трите гола на Манчестър Юнайтед, който Милко е дал и казва Ойлунд на мястото на Оли Уоткинс. Това е трансфера, който ще направи Мартин Колев. Хората, които така отблизко седат в фентазита, знаят, че той е изключителен така късметлия, чупи играчите. Значи, ще отпушва Уоткинс, така да разберем. Челси Само бил... един момент, момчета, трябва да стане и сега ще Добре, стане. то тък му и Гурото да си каже. Гуро, кажи за твоите прогнози. Горе-долу не виждам изненади, така фрапантни нещо. Да, освен Арсенал, където забеляза. Челси Не, също... знам, че възможен резултат е 2 на 2. Челси според мен имат възможност. Вила не играят лошо и може да ги излъжат. Добре. Ливърпул също не ми се вижда чак толкова лесен мач с Уест Хем, ама и те ще вземат мача. Надявам се Евертън да затруднят Бренфорд и понеже нямам играч от тях да не им позволят много ретърни. И това е. Улфс, между другото, правят хубави мачове и според мен имат фаворити са срещу Лутън, но там го играе фентази, защото имам двама от Лутън. Да. А, Ще ги пускаш ли двамата? Кристал Палас, Фулъм. Мисля, че Фулъм аз пак в фентази малко съм играл, понеже имам Лено и очаквам клин от Лено. Иначе възможно са голове. Добре. Хубав кръг се очаква. Сега. За капитаните така все по-малко почваме да говорим, въпреки че е най-важното нещо, ама има един човек, дето била му лоша прическата, да се постриже, не знам какво. Тази седмица пак ли? Той ще. Нали, не мога да мърдаме. Нотингъм Форест къщи. За кое, че Стефан пак нещо му изнерви? Не изчака да обясня защо ще изклачат Лутън Увърхемптън. Тук имаше въпрос. Заради фентази прогноза за това. Кажи. Тук имаше въпрос точно на Стефан, дали, аз обаче съм забравил да го кача, дали той сега беше цитирал няколко кръга, в които е възможно да мърдаме от Холанд като капитан. Сега този кръг не е такъв. Домакинство на Нотингъм Форест, но ще имат следващи, в които нали, той цитираше и Милко, така харесвания от тебе гълъб, кой там беше кръг и така нататък. 8. Да. То кръг е той, нали така? Той е всеки кръг. Тук виж прегръща Алварес. Ако видим, че Алварес почва, то като е... Арсенал, Ман Сити, защо да не сложиш пак Халанд? Какъв е проблем? Защото играе срещу любимия ти отбор, както аз не го слагах срещу Ман Юнайтед. Къде е мача? На Емерец. Няма да го слага. Не говорим за този кръг, 8 кръг. Там тогава играят. Да. И да се слага играч на Спърс. Да знам, аз според мен, той Артета, той ако нещо не вземе от Гвардиола, някой от тия 10 години, дето играе срещу него, тачи по-добре да спреде треньор, не да знам. Добре. Те могат да бият с 3 на 2 и Халанд да вкара 2 гола. Може. Изкарал съм статистиката на Салах срещу Уест Хем. Милко, 9 гола и 3 асистенции. Удобна работа. Уест Хем трябваше да го правиш. Сега ще го взема да го сложа капитан. Не ги мислех. Това удобна работа. Трябваше да го виждам. Оня ден му взеха един асист. Милко, аз пък Милко. Нашия приятел Самуил Маринов почна да пише в красоти в чата. Неверници. Видя са, ние като гледахме матча с Тао и с Кики, и тримата мисля, че Кики го нямаше, но и тримата го имахме, зарадвахме се
Ама то се видя, че е извън Да, очертанията да. и сега приехме го, какво да направим. Да, тук Салах ще да вземе и 3 бонус, освен... 4 точки, да, мутне това Да, нещо. да, да. Ема, Бог. Този път нямаше спор в ситуацията. Добре. Няма, защото беше с града. Ако беше леко въгъла, можеше да се спори дали нямаше леко как да влезе. Ама да, няма какво да спорим. Аз това обичам, като правилата са категорични. Той е гурото, обичано. Добре. Това е анкетата на в FPL, който Никола Илиев качва с акцент за 80% за Холанд. В скалата дори не са толкова категорични. 74. Фентази футбол Фикс прогнозира 9,2 точки за Холанд, домакин на Нотингъм Форест. Салах е втори, Милко с 7. Може да приемеш този риск. 2,2. Иначе процентите, както винаги, са приблизителни. Алварес с 8, 7,9 е в скалата. Салах 4% при нас, 2,5 при скалата. Добре са нещата. Отново сме се приближили към специалистите в кавички. Процентите на букмейкерите за по всяко време гол 71%. Стефан Руканов гледа тия работи, така се избира капитана. Стефко няма какво да избираш. 71%. Всяко време Холанд да отбележи 2 гола. В същото време Мансити са сложени с 60%, че ще отбележат 2 плюс гола на матч с Нотингъм Форест. Значи тук нещата... Нашия приятел Сокола така гледаше. Не е един гол да вкара в матча, а 2 плюс. 2 плюс, да. Така си избираше капитана. 2 плюс избираше най-добрия коефициент. Нотингъм Форест са стабилни. Ще ми е интересно как ще играят. Ама не бяха стабилни с тази промяна на състава. Бърли игра добре. Аз според мен му е по-удобно да играе срещу по-силни отбори. Да, някакви контри там. Да. При Браун,Avoни не е лош, има бързи играчи, Гипслайт, има вашия, кажи го, с Еланга също. Добре. Но имаше някакъв коментар. Не знам, в българска телевизия ли го гледах или чуждестранна, забравих. Казаха, че срещу Бърли не са нападали целият отбор Нотингъм. Ставили са тази четворка в нападението сама да върши работа. Що? Няма, така коментираха и това не било много така положително. Няма ли какво да очакват повече от такъв резултат с Бърли? Атакували само с Сайвани там с четворката им, която беше в атака. Без да се включват всички. Друго от цифрите, всеки може да си ги види, 44% шанс за Нюкасъл за клиншит. Стефане Диас го отбелязахме като единствения така най-сигурен ляво крило от останалите, като Дарвин, като Жота, като кой още може да играе там също, Милко. Не сме го били споменали в тази табличка, той е бил най-готин. За ляво крило в Ливърпул, кой може да играе? Няма никой освен Жота и Диас. В момента. Дарвин вече не го ползва там. Според мен няма и да го ползва повече. Миналия сезон нещо го мъчи там, но там не се получава. Макар, че и Коди Гакпо може. По принцип, той преди да дойде в Ливърпул е играл на тая позиция. Даже спомена, че му е най-удобната. Ама аз виждам, че Клоп си харесва Диас най-много от всички там. Струва ми се доста сигурен титуляр, честно казвам. Това е табличка съобразно така цифрите и chance conceded и crossed conceded на съответните отбори един срещу друг, къде е така слабото звено на отборите и къде е възможно да отидат точките. В жълто виждате играчите отбелязани. Така не смятам, че нещо толкова странно има. Много интересно как всичките в Тотнъм са отбелязани в жълто. Ще кажеш, че се отрепат от точката. Виж какво става. Соломон, Сон, Мадисън, всичкото страшно. Ще ги оправим. Гро, съжалявам пак, извинявам се на всичките фена на Манчестър Юнайтед. Такава е седмицата. Загуба на 1-3. Загуба на... Ти нямаше ли някаква аларма? Давай. Приключваме. Това е. Но
Най-якото меме, което видях, беше как Магуайер е сложен на главата на Магуайер е сложен на място на Онана. Значи, такова нещо, не знам. И всичките ето, Онана produced the best memes. Наистина е така. Наистина. Виждате, изкарани са. Не знам. Тебе, кой те ядоса най-много грубо в Манчестър Юнайтед в момента, изключая Тен Хаг? Ние като седнахме матча, почна много положително. Преди 20 минути точно така остра За игра. Брайтън матча. Да, единоборства, имаше желание и първия гол човек и всичко рухна. Изключая треньора, къде виждаш ти проблема в момента? Не може да е само да кажем Тен Хаг е виновен и толкова. В момента всички казват, сега аз няма да откривам топлата вода, че има липсващи контузини играчи, които няма как без тях в момента. Добре, как е възможно това нещо? Ето е тук. ESPN са качили. Това са най-скъпите в момента в световния футбол. Отбори също време са на това място. Това е някакъв много лош менеджмент. Това горе-долу сега, Милко, ако трябва да прехвърля нещата към твоята сфера, с която се занимаваш, да дадете една бала пари, да дойде тук, сега да не ми се обидат, сигурно, Лео Ди Каприо и всичките актьори на гледат. Тази седмица преди мача Ман Юнайтед Байер Мюнхен излезна информация, сега колко е истина, че Кейн отказал на Ман Юнайтед. Не, че не са го пожелали. Изкараха друга информация, че сме искали също и Фъргюсън. А уния па искали 70 милиона човек за резерва. И в един момент, значи Ойлун идва трети-четвърти избор сигурно. Така че явно не му се осигуряват футболисти, които баш иска, но пък му ги взимат. Да видим сега, Ян Брамат като заиграе, може да пак до декември месец пък да натрупаме някаква серия с победи. От момента, в който дарате 80 милиона за Магуайер, може да ви искат абсолютно всичко. Те ще ви искат и толкова. Вие давахте 100 милиона за Кредит. Кой? Давахте. Той пред нас ще да играе. Ти не го гледай, че в Челси не играе. Пред нас ще да е топ. Добре. Като Кевин Де Бройне, нали? Като Салах. Зад гърба му обратно. Те двамата ще играят в една зона. Зинченко с Мудрик. Те въобще нямаше. Щяха да се знаят всичкото. Не го гледай, че... Феликс. Аз като видях он един в стартовия състав на Барселона, се фана за главата. Викам, какъв е то аматьор, къде игра в Челси, Жуал Феликс? Отрепай. Той бати мачовете направи човек. Он е футболист. Милко, кажи ти неутрално мнение за Манчестър Юнайтед. Ти си така човек, който... Аз съм на мнение, че проблема там е психологически някакъв. Има нещо проблем с облекалнята и е работа на Тен Хаг да се справи с това. Смисъл, тук някак, колкото и нали, да се водя, че съм все едно фен. Каквото и да се случва там, негова работата е да си свърши работата и да ги надъха да играят, защото не са чак толкова лоши футболисти въобще. Нали, ние постоянно говорим колко са некадърни, колко са слаби футболистите, ама един Андрю Робъртсън, примерно, като дойде в Ливърпул, къде дойде? Какъв беше това? Викам си, какъв е тоя... И Магуайер беше в Хъл. Аз исках да вземат Рикардо Родригес, исках да вземат някакво име ляв бек, такъв, дето да ти направи. Тоест, искам да кажа, че футболистите номинално няма значение дали се водят добри или лоши. Когато един треньор работи добре и спокойно и някакси има добра атмосфера, както Клоп в Ливърпул, и нещата се развиват. Примерно в момента съм на мнение, че почти няма значение кой ще вземе Гвардиола в отбора си, а Канджи според мен беше супер слаб в средна класа футболист. Обаче той така си ги научава за 1-2 години на неговия футбол, че вече то няма значение буквално там да може да бяга и долу-горе да има някакви технически качества. Просто все тая, ако кажа, че взимат Уелтън от Левски за ляво крило вместо Грили, ще кажа супер, ще успее, сигурен съм. 100%. Той не е добър, той не е лош. Или Асен Митков, добре тогава. Не, той е Асен добър. Не, Асен. Както казваше един бивш треньор и футболист на Левски,
Асен Митков е компютър в средата на терена. Много ме голяма главата на Топчо. Трябва да просто има някакви проблеми, може би твърде много голямо его в съблекалнята, там явно с Санчо има някакви проблеми, сега с Антони, с Гринвуд също някакви. Напрежението не успя да се справят, включително и Тенхак. Иначе спокойно може да тръгнат нагоре, ако си оправят тия проблеми. Това е моето неутрално мнение. Гурто е един от хората, които така песимистично погледнат на нещата. Тао като фен говоря с фените на Манчестър, които са близки така до мене, Тао вижда някакъв оптимизъм. Ето сега, Баткики пише, че 4-3 не е лош резултат. Нали, Онана реално сега в един лек гол след това направи спасяние, наистина. Направи спасяние, гради се удариха, нещата могат да гледат много по-лошо. Може да гледат... И на Ансо Фати фана едно положение. Да. Едно положение. Едно положение. Христо Демерджер, който също е фен така на Манчестър, също виждат се не само и ние като нали, неутрални фенове, ще имат хубави моменти Манчестър Юнайтед. Въпросът е дали те как казвам, там в където спорим в ония чат, се пише, че нямаме футболисти. Ние така, имаме футболисти и просто трябва да играят като колектив и да се получават нещата. Някой беше изкарал днеска пак някакъв колаж с Мактоми, който влиза в резерва и Умпомекано му отнема топката и ти му прави спринт 10 метра с дрибъл и Мактоми потичва след него. Някакви несериозни работи. Ако мача беше Карахме 3 гола на Байер, срещу Андия, ще е да го изрине. Аз ти казвам. Ама Манчестър не го прави. В 2 мача беше вкарал 4 гола, или какво имаше там в една серия. И дойде в Манчестър и пак нищо. Не, въпросът, то не е въпрос, според мен, ако продължат... Шотландия до мача с Англия, какво бяха в серия с 11? Той мача с Англия е контрол. Да, контрол в квалификации, в такива официални мачове. Мачкат се, отиват на такова. Добре, благодаря ви. Според мене, казвам ви, Тенхак ще бъде уволнен в следващия един месец. Залагайте. Няма станат нещата. Милко съжалявам. Минавам от страната на Гурото. До сега те подкрепях някакси, нали, аз съм такъв човек. Христо Демерджиев ще надживее Артета. И как ще стане сега? Залагам си колата, която си купих, че няма как да надживее Артета. Това беше много силно. Чао, момчета. Чао. Много точки ви пожелавам и само успех. Чао. Чао. Чао, лека.